Аз съм Ванко Джи, а вие сте с ProCrypto G, новият ми YouTube канал, за който може да се абонирате и да следите. Вече виждате, че имам 5 абоната, 39 видеоклипа. Тук може да се регистрирате за другия ми видеоканал, да ме последвате в Telegram, да разгледате електронната ми визитка. Но да се върна на темата, която ще представя в това видео. Отново изкуственият интелект е на първо четене, но преди това ето го другият ми канал vankopiovkos.tv. Ето тук има потребители на LEG вече могат да използват, може да се регистрирате и да разгледате и тук видеята. Има някои видеа, които качвам в единия канал, други в другия, така че се абонирайте и за двата канала, за да следите най-новите тенденции и новини и да се възползвате от това, което ви показвам. Надявам се, че ви харесвам. Ето това видео може да го изгледате. Така. Сега на темата, която е най-важна, мисля за всички и нещо много интересно да ви предложа и представя. Microsoft представи Bing Image Creator към своя изкуствен интелект в браузера. Пробвайте го още сега, естествено. Виждате, аз съм в Microsoft Bing. Конкуренция може би на Google търсачката. Въпрос на гледна точка, това няма никакво значение. Microsoft вече обучи своята невронна мрежа за текстово чат общуване в браузера Bing. Вече може да се търси чрез чат GPT, а сега корпорацията отиде още по-далеч и представи своя нов генератор на изображения. Новата услуга се базира на DALL-E 2, невронна мрежа на OpenAI, която наскоро бе купена от софтуерния гигант. Корпорацията предоставя услугата Bing Image Creator за създаване на изображения по текстови описания. Тя вече е интегрирана в браузерите Bing и Edge за тези от вас, които използвате, но потребителите и на други браузери могат да работят на своя уебсайт Image Creator. Ето го, ето сега ще ви покажа, да видите колко е лесно. bing.com/create. Основните възможности на Bing Image Creator: безплатен достъп, неограничен брой заявки, могат да се задават не само обикновени описания на бъдещите изображения, но и допълнителни данни, включително и местоположение, дейност и така нататък. Процесът на създаване на изображенията е съвсем кратък, поне се използва един от електронните облаци на Microsoft. Виждате колко бързо се развиват. Тук има доста картинки, снимки, генерирани, предполагам, от този изкуствен интелект. Има и ограничения, така например изображенията могат да се описват само на английски език, все още не са на български, на кирилица, като Microsoft обещава да добави поддръжка и на други езици в бъдещите актуализации, съвсем естествено. Вторият недостатък, потребителят може незабавно да генерира 25 снимки, като генерирането следващите започва да отнема повече време. Достъпът на Bing Image Creator е отворен за целия свят, с изключение на Русия. Но Microsoft съобщи, че услугата ще започне да работи и там, може би по-късно след време. Ако, нали, това, което ви давам като информация, което ви показвам, ви харесва, коментирайте отдолу под видеото и се абонирайте за всички мои канали, които ви показах, за да следите, нали, тези нови неща, като софтуери, информация, тенденции. А сега аз ще го изтествам за вас, просто елементарно, за да видите как работи и да се възползвате и вие, естествено, според вашите нужди. Тук ще опитам на английски
да видя дали ще успея да генерирам някакво лого за новия ми YouTube канал. Така. Ето тук отстрани съм генерирал. И тук изглежда, че виждате лого YouTube Channel Pro Crypto G. Мога да изтегля. Това лого. Следващото. И да си избера едно от четирите, което хареса на ваш, на вас публиката и естествено на, на мен като цяло за новият ми YouTube канал. Виждате колко готино, лесно. Свалям ги и четирите на своя компютър. А преди трябваше да платя на някой, да ми направи лого. Да, същевременно, ако платите, може би ще бъде по-професионално, по-добре изглеждащо. Photoshop ще се използва и други програми. Но и тук за някои хора, които нямат възможност, могат да използват този инструмент, да си направят, бих казал, страхотно лого за своя YouTube канал. Виждате, дори в момента тук PR Pro Crypto, да, не е все още на супер високо ниво, но става. Кажете кое от четирите ви харесва най-много и ще го направя като лого на своя канал или воден знак. Благодаря за вниманието.